Ама не сега започнем да записвам. Ще съм седнал. Това приключение. Точно ще е по-добре да има, да има повече чакай. Те скажеш точно Чакай вече? заедно. Смути. Смути. Чакай Така. заедно. Чакай да го снимам и царя. Ще демонстрираме най-новия дебилен челендж. Се казва смути. Така, значи, приготвили сме продукти. Положителни и отрицателни. Хубави и гадни. Поради липсата на продукти, някои са Добре, така е тази чашка. Има по 5 хубави и гадни и тя ще ги първа. Няма да гледам. Та, чакай малко. Значи продуктите са... После ще ги видят. Значи това е най-големия кошмар. Това нещо с бусилек. Човек, предпочитам това пред славия сос и горчицата. Има горчица, която е Значи това е някакъв сос с бусилек, който е много силен и много отвратителен. Горчица? Горчица, която е даже на... Къде е камерата? Назарна горчица. Изключително отвратителна. Кетчуп. Това са още гадните. Това да. Останаха? Що са едно по-малко? Чакай, че... И най-гадното е балканско сирене. Те не е най-гадното, то е яко. В смисъл, спрямо от другите е яко. То е сирене. Така. Като хубавите са банан. Хубав, добре пораснал банан. Мед. Мед от балкански пчели. Такова. Сладко от бурбинки, такова. Сметана. Чакай да взема един. Тази сметана как с... Просто са. Тя е течна, като малкото прясно мляко. Прясно мляко. Не точно. И кисело мляко. Кисело мляко също от хубаво. Та да, всеки тегли по 5 от тия прекрасни, нали? Така. И след това ще ги пасираме и трябва да ги спим. Немери тегли на парала. Моля ти се. Още човек се е гадно, се е гадно. Твой човек не мога да разбира. Мед. Паков, как му е стегли едно от най-хубавите първо. Ох, вече не мога да говоря. Дай лъжичката. Дай да има. Дай, дай лъжичка. Няма ближи. Така. И те ги чакат да видят резултат от училище. Давай. Gross, something gross. Ой, щит. Да дадеш така. Няма дай тя намокне. Кетчуп. Кетчуп. Айде, клагай. Само с такова изпива лаптоп. Толкова? Да. Добре. Shit is fucked up. Не, нещо дълго, какво си писал към го. Бурубинки! Горчица. Чакай, става, че това няма да пречи. Въпреки че аз не учам толкова бурубинки. Само да те сложа като яко. Опа, много капна. Ама. Ти си няма. Да имаме горчица или сирене. Ще е паднало тук. Ти замери за нас. Ти си казвам, че не е толкова яко. Молеца сметана, молеца сметана с кетчуп. Да, с кетчуп. Перфектната комбинация. Сметана, сирене. Обаче при мен да ги слагаш. Да. Значи то е било теглено. Ти трябва да кетчуп. Кетчуп.
Няма абсурдно. Добре. Всъщност, кетчуп със сирене е яко, човек. Не си ли пробвал? Да? Не. Човек на филийка не си ли пробвал да дадеш кетчуп със сирене? Не. Само, че другите неща няма да яко, може да ти са готини. Fuck you guys, това е сос. Подай ми го, моля. Йоп. Това е отвратително. Нищо сладко не искам вече, по-хубаво да е солен диш. Без горчица. Като не е разбиване на чили. Те. Че, много стара. Я. Сложи ли? Сложи. Колко? Ти два си сложила? Колко? Ти колко сирене си сложи? Колко кетчуп? Виж, че... Чакай, че ми подмириса на гадно. Давай си се. Банана. Да, банана. Това е перфектно ще е. Мляко. Not sure. Чакай да избърши мъжичката. Ти го спасяваш от малко в момента. Горчицата е при теб. Стига. Чакай, каймака го махни. Тургадно. Няма каймак. Крема. Хубава. Слагай. Виж, че им трябва салфетки. Убеден съм, че не трябва да салфет. Господи, мой, това е отвратително. То човек дори не е смути, трябва да сложим после малко вода. О, като ми виж отвратително. О, моля те. Човек, почна, it started so good. Не сметаната. Сметана. Тако, пали взема ли нещо сладко? Аз взех мляко. От хубави. Как хотял ли ти отваряте, че да мисля, че ще се порежда? Какво ще го спия, нали знаеш? Що? Защото на пей. Това е Чай, че отсъках малко. It's pink like vagina stuff. Браво, референс. Имаше много гадно човек. Не. Пей го като пресно мляко. Не пи. Още няма да се вижда. Мога да сложа да има. После може да сложа в твоя. Те не моля се разви тази сметана стане като. Не. Това е за готвен. Но ще го взема. Изглежда прилично. Смисъл. Като изключим... Че обръсваме. Не изглежда толкова. Банана. Хубаво. Чуй как му останат тия двете. Човек, само те ли останаха? Сериозно ли? Оле, батюш. Моля се да дай бусилека, моля се да дай бусилека. Да ви му се стига, бе, нищо не приемам. Още. После си го дойдеш с сметаната. Игри очицата. Какъв човек. Моля, бусилека. Ох, човек стана зли. Fuck off. Трябва да го... Чакай, че се е пролепнал човек. Със соя сос и горчица ли? Стига да е Мед. с кетчуп. Мед, сметана и какво? И боровинки. Боровинки. Вече нещо, но... Слагам една... О, стига да се заспивал. Макдоналдс.
Слагам ножица и те почаквам то. A spoonful. Виж, прекрасният цвят. Човек го е страшно дрица. Човек не искам. Може би трябва дори да се такова. Върши го е. Той да намериш и. Толкова да. Искам да бъде презентна. Не искам да не мога да поне толкова. Малко стара. После ще го си в чаш. Айде го разбиваме. Ще го разбиме през... За... Айде го разбиваме. Дано го няма. Ти ще трябва да си искаш ли малко сметана да стане течно или вода? Така ли, че трябва точно да се пие? Къде е пасатора? Пасатор? Ето го. Банан. Дай ми това. И нещата за време. Самото лайно готово вече. Връщаме. Държи. Йо, просос. Кой се? Може си го... ще го слагаш ли в чашка твоето? Да, не. Яйко. Направи твой майната. Чакай да намеря някакви хубави чаши. Джиз твърде звучи. Човек звука. Човек gross is fucking hell. Може би да видите това колко е на цвят приятно. Ух, човек възмутително. Искам да представя. Него също изглежда като цвят по-добро от моето. Да. Бе. Къде си заспивал? Твоето прилича на компот. Моето прилича на Не мирише кьопо. като... Той ще каже шаки. Здраве. Всеки. Че ще можеш да го чакаш. Човек ще ми каже, че ти е харесало ли?
Добре, мое ред е. Ох, че гледай. Лъхна му. Човек после. Начало е много яко. Да, и после става отвратително. Особено ако сдъпчеш зърната на горчицата. Твоите по-гадно ли бе? Човек те връзка. Оставя после aftertaste. Това беше по-добре от те. Щеше да умираше 300 пъти повече. Човек, че беше по Добре, стига толкова за тази вечер. Приебаване на имунната ни система. До свидания. Как може да мишката? Милка, не ми мишката. Айде.